Понякога всичко започва с нещо съвсем просто. Джозеф Пристли направи нещо много просто. Постави купа с вода над варел с ферментирало пиво заради любопитството си към газа, който се отделя. За негова изненада, водата се газирала, също като бирата. Тази малка, почти незначителна стъпка, просто да забележи как газът се отделя над варела, довела до успеха му в откритието на газираната вода и полага основите на цялата индустрия за газирани напитки. Истинският урок тук е, че дори най-простите и пренебрегвани идеи могат да имат огромно влияние, ако обърнеш внимание и си готов да ги изследваш. Понякога не става въпрос за грандиозни изобретения или сложни теории, а за това да бъдеш любопитен, наблюдателен и да действаш при тези малки моменти на прозрение. Днес можеш да внесеш същия дух на иновации в дома си с машина за газирана вода от Газиро, все едно да поставиш купата в кухнята си, само че по-лесно и много по-удобно. Не позволявай на идеите си да избледнеят. Отвори линка в описанието и използвай промокод HUSTLE на gaziro.com, за да получиш безплатен сироп кола при покупка на машина и превърни любопитството си в нещо освежаващо.